познали пръст. А, това ми хареса. Аз съм, в момента съм бел час, знаеш? Давай, давай. Иначе това ми хареса, последно, това заставането ми хареса много. Мам бел час. Е, бел час след една-две години, да е ма. Само елиминирай Джак Спарал и изкушай наред. Много близко. Обичам те. И те. И печенята.